кандидат-депутатите от БСП Лява България Кристиан Вигенин, водач на листата за Благоевград, и Корнелия Нинова за София област, днес се срещнаха с тютюнопроизводители в гърменското село Дебрен. Вигенин заяви, че с въвеждането на либерализация в сектора тютюнопроизводство ГЕРБ са ощетили земеделците за сметка на фирмите изкупвачи. Ще направим така, че тези фирми да бъдат лицензирани, ще се сключват договори с тютюнопроизводителите, ако няма плащане на време, лиценза ще бъде отнеман и тези фирми няма да могат да оперират. Корнелия Нинова заяви, че те ще защитават интересите на тютюнопроизводителите, защото държавата печели 2 милиарда лева от акциза на тютюна и цигарите годишно. Правителството, което си отиде, ви отпусна 100 милиона лева и те трябва да стигнат до вас. Вигенин призова на 5 октомври да се гласува с бюлетина номер 22. Дайте ни сила в следващия парламент. Кандидатите за депутати от БСП Лява България заявиха, че в следващия парламент ще работят за социална и справедлива държава.